постиженията ви са доказателство за интелект, воля и дух за овладяване на нови знания. Уважаеми дами и господа, официални гости на днешното събитие са госпожа Милена Дамянова, заместник-министър на образованието и науката. Много общественици и приятели. Уважаеми дами и господа, за мен е голяма чест и голямо удоволствие да дам думата за приветствие на кмета на община Бургас, господин Димитър Николов. Бургас тази година получи номинацията за най-добър град за живеене. Но това не е достатъчно. Най-добър град за живеене се постига, когато в този град работят, учат и творят талантливи хора, които го изпълват със съдържание. Именно вие ни давате този повод за самочувствие и гордост, да вярваме в бъдещето в нашия град, да вярваме в възможностите на неговите жители. И това ни дава още по-голяма енергия да работим в името на нашия град. Благодаря на всички за това, което постигнахте през тази година. На вас, скъпи ученици, наистина пожелавам много здраве, много успех. Успешните хора обаче трябва непрекъснато да търсят нови и нови начини да израстват, да учат, да се усъвършенстват. Работете много, бъдете себе си, защото вие задавате посоката, в която да върви България, вие изграждате света, в който живеем. Номинирани в областите български език и литература, чуждоезиково обучение, математика, информатика и информационни технологии. Наградите ще връчи господин кмет на община Бургас, господин Димитър Николов. Аплодисменти. Мартин Георгиев, Основно училище Свети княз Борис I. Все по история. Изобразително е при теб. Изобразително изкуство. Големи таланти. Това е най-добрият град с много хора ориентирани към изкуството. Това е най-добрият.